Falar com o da área que grava a mão. Cara, de novo. Representing their country. Wonderful. This is Roger Barton with Johanna Lucrezia from England. You're coming from England. Yes. Wonderful. And a trainee. I've been recently visiting the Queen. Your special show. Thank you. Rado me ser devida. Благодаря. Пожелавам ви успех. Спасибо. Не вели малко студени стоят. Ректор морского университета. Да, много се радвам. Да, много се радвам. Благодаря ви, отец. Русски бей. Благодаря ви. Благодаря ви. We should start here and finish in beautiful Constanza. I'll take a boat and I will go there. A small present. Thank you. Thank you. Oh, thank you. Thank you. Your team is also ready. Are you coming for a first time here? It's our first time and we are looking to have one night of first course. Wonderful. I wish you success tomorrow. I watch very carefully the I show. I have a little... Oh, thank you. Well, that's... it looks the same. Живи и здрави да бъде. Поканете ме някой път на кораб. С удоволствие ще. Благодаря ви. When did you came to this wonderful island? 6 months ago. 6 months ago. Yeah. Yes. Now we're here. Wonderful, wonderful. Thank you very much. I wish you success. Thank you. This is Rodrigo de la Salma from Altila. Very glad to see you. Wonderful. Gracias. I'm representing. Wish you success. Thank you. And you from Bodrum, from Turkey. Oh, very glad to see you. Come show. How are you? Come show. Fine. Very well. Perfect. Wonderful. I wish you success. Are you coming from Bodrum? Oh, okay. Yeah. Wonderful. I'm from Bodrum. I'm from Bodrum. Искам да се.
България, като морска държава и успешното му участие в редица международни ветроходни регати. Морски правил постановява да бъде връчен на екипажа на ветрохода Калиакра почетен знак на президента на Република. Преживяване за вас тая регата. Какви са впечатленията ви? Прекрасно преживяване. Трудно ми е да го опиша. Днес най-реномираното състезание на света в всички възможни регати е тук във Варна. Варна е столицата. И аз съм абсолютно убеден, че това е поредното доказателство. Не само за организационния комитет и не само за кмета, но и за хората тук, които са безкрайно гостоприемни. И аз чух изключително добри думи от екипа и от организаторите. Важно е да благодарим и на доброволците. Стотици от тях, които работиха много, за да се случи това толкова важно събитие в корабоплаването. Нека също си даваме сметка, че тази регата, наречена Tall Ships, а по-рано се нарича Катисак, е безспорно едно от най-важните събития от международно значение, които някога са провеждани в България. И съм абсолютно убеден, че от всички тях е най-красивото. За съжаление, обаче не толкова красиви са новините от Украйна. Знаете, че там ситуацията ескалира. Това заплашва ли националната сигурност? Ще свикате ли консултативния съвет? Ще има ли някакви мерки? Безспорно заплашва и аз вече свиках консултативния съвет по национална сигурност. Знаете ли, добре е всички ние да разберем какво се случва в Украйна. Ще го обясня с едно изречение. За пръв път от края на Втората световна война в Европа се преначертават граници чрез оръжие и чрез агресия и чрез окупация. Това до сега не се е случвало никога. Това ли е посланието към президента това, Путин? Това само по себе си трябва да ни каже, че ние виждаме една сериозна промяна. Така както историческа,
така и във всички други направления, включително и в сектор сигурност за всички нас. Отново казвам, никой не очакваше, че Русия ще наруши фундаментите на международното право и че ще окупира, а след това и анексира територията на една друга независима държава.